Здравейте, колеги! Срещаме се вече в урок номер 9. Така да си припомним, както винаги, урок номер 8. Какво правихме? How many, how old, what's this, it's Запознахме се с zoo animals и въпроса am I, след като упражнихме I am и пяхме и танцувахме. Както вече казах, много използвам такива ресурси за раздвижване на децата, защото те обичат това да се движат, трудно се задържат на едно място и особено след като сме работили доста в предния урок. Ето виждате тук. Доста сме повтаряли I am, am I, нали? Всъщност аз показвам грешния урок, извинявам се. Общо взето то е също I am, am I, нали? Децата са се изморили и искат да се раздвижат, да танцуват и затова, понеже много често ме молят да танцуват, затова съм започнала. Ето тук започваме с Emotions Freeze Dance. Защо? Защото ще искам да направя всъщност връзка с останалите задачки. Сега тук едно, че искам да се върнем към Emotions, понеже така, за да не забравят все пак изучения материал през месеца. Тук понеже сме на 9 урок, се предполага, че е изминал вече първия месец от обучението на децата и затова се връщам. И другото, което е, защо се връщам и на това, на емоциите, защото се предполага, че децата вече са посвикнали с останалите деца, с учителя. Казах пак, много зависи дали това е група от първа възрастова група от предната година, пък може и да е напълно нова възрастова група. Бях ви казала, че този материал, този план може да се използва и като за първа възрастова група. Просто аз така съм си го направила за втора, защото имам всъщност деца от предната година. Така, и сега, значи тук какво правя? Започвам всъщност с едно такова развлекателно, да започнем часа с движение и емоции, приятни Candy Kids Adventure. Ето сега тук имаме в началото дава малко разяснение какво трябва да се прави. Ето Happy Face, децата се движат, показват Happy Face, след това Angry Face, Sleepy Face. Така, ето виждате, много се движи това човече, Surprise, така, Sad Face. Разбира се, Proud Face, ето тук Proud имаме. Няма как в едно клипче да се вкарат всичките емоции. Това е просто колкото да направим логическа връзка към емоциите и следващата задача, която аз съм си записала Show Me Your и вече казвам емоция, децата я показват, след което те всъщност втора и трета задача са взаимосвързани. Значи първо аз така гледам да изредя почти всички емоции, които сме учили, следвам моите флашкарти и след което давам думата на децата, те да казват коя е емоция, всички заедно да покажем, включително и аз, и се опитвам по всякакъв начин да бъда колкото се може по-смешна, разбира се, за да е забавно за самите деца. Те много, много обичат учителя да се прави на смешник и на маймунка.
Така, и аз участвам в тази игра. И сега тук, когато давам думата на децата, обаче, нали, обикновено се повтаря едно и също. Децата избират по-лесните, нали, като happy, като sad, като surprised, нали, те по-стандартните. Тук се опитвам да, нали, особено деца, които не могат да се сетят какво да кажат, да речем, да ги насоча, нали, така им подсказвам на ушенце или тихичко какво да кажат, че останалите да покажат. Нали, то много зависи от вашите деца. Нали, сега има и по-така отворени, има и по-светички деца, по-срамежливи, така че тук много зависи от децата, но нали, помагайте нали, с думички, с идейки, за да може детето, нали, все пак да участва и да не се чувства изолирано. Така, на четвърта задачка отново, нали, пак се връщам към животните. Тук Animal Revision съм написала, като тук вече, нали, след като сме се запознали с Zoo Animals, с Farm Animals, нали, смесвам вече двата вида животни и питам, нали, отново What's this? It's това, it's онова. Така, докато изредим пак всички флаш карти. И на четвърта преминавам към I am, показвам животното и децата казват I am I am и така нататък. Ако от предния урок казахме, че ако има такова животно, което да започва с например, нали, хубаво е тук да се акцентира да не свиква децата само на това наистина много се затрудняват. И не може и да им се обясни, нали, как да избират между и единствено само чрез изостяване си мисля. Аз не съм намерила някакъв подход за всичките тези години към това. Нали. Ако имате някакви идеи, вие как процедирате с това и нали, споделете наистина. Ще се радвам да разбера как можем да обясним на такива малки деца кога е кога е И към шеста задача преминавам, нали, това новичкото, с което се запознахме миналия час, всичкото това беше старо. Така, но аз винаги, нали, повтарям до описване. То всъщност децата, нали, те не усещат, че е повторение на старо нещо, то като се прави малко и под формата на игра, нали, не се усеща. Така, am I? Така, сега, тук вече виждате, че вкарвам лека по лека, yes you are, no you aren't. Така, значи аз показвам картинката, казвам да речем am I a wolf и очаквам вече от тях да ми отговорят yes you are, no you aren't. Нали, при положение, че няколко пъти тук това нещо малко като така, като чант или като песничка сме го повторили yes you are, no you aren't, yes you are, no you aren't. Нали, високо, силно, тихичко, по-средно, много обичат децата, например, като им кажеш, нали, yes you are, louder, yes you are, louder, нали, и обичат да викат, така че може и това да е някакъв вид подход, когато, нали, упражнявате по-сложни неща. И така, значи, тук, нали, сме вкарали вече yes you are, no you aren't, питам, те казват, нали, и ако не могат да кажат, съответно, вие им помагате, нали, и така нататък. И минавам на задача 7. Тук при задачка 7 сега, тук нещо забавно съм им измислила на децата, майминг. Децата, нали, показват животни или пък издават звукове и съответно аз трябва да позная. Нали? Всяко дете показва и аз трябва да позная. Нали? После карам другите да познават. Нали? Така се въртим и много се забавляват.
тук нали, да издават звуци, децата особено не толкова да показват, колкото да издават звуци. Сега, по-срамежливичките, отново казвам, нали, по-ги е срам да издават някакви звуци, нали, по-биха показали дадено животно. Така, и на 8 задачка вече вкарвам и Wild Animals. И я да видим сега с какво всъщност използвам. Използвам пак, както винаги, Fun Kids English канала. Виждате, нали, тук е печант. Те се изреждат пак доста така на Wild Animals. Така, повтаряме. Съответно, нали, каквото има тук, докато върви клипчето, ревюто. След което отново нали, съм си отделила от моите флашкарти Wild Animals, тези, които са, и нали, пак ги повтаряме от моите флашкарти. Повтаряме. Те обикновено се дублират, но може да има някое, което нали, да е различно. Няма нищо лошо в това нещо, нали, да се повтаря. То като се повтаря постоянно, виждате, нали, аз ги повтарям нещата, постоянно връщам се след това отново на даден материал, който сме изучили. Тъй, че неусетно децата ги научават. И след което на задачка 9, сега тук дали е прекалено амбициозно от моя страна или не знам, но вкарвам в този час и he и she. Така, нали, защо? Защото сме се запознали с I am, нали, you are, нали, тук you are е повече като отговор, не толкова като изречение, но така, не знам защо съм решила, че на дечицата бързо схващат нещата, нали, и ето сега тук има хиши, това е елементарно всъщност, нали, не he is, she is, тук да, казва се в това клип, че he is a boy, he is Tom и така нататък, но тук моя акцент е по-скоро върху she и she, и тук ето сега, те бързо го запомнят това децата, момче, нали, he, момиче she, нали, веднага изстрелват хилие, шилие. И така, след което какво правя, ако, нали, сега зависи пак от децата, какви деца имате в групата, дали имате повече момченца, нали, момиченца, какво правя аз, както са седнали, да речем, така по столчетата, нали, слагам ръката си върху главичките им и нали, питам сега, нали, те трябва да кажат he или she, нали, като сложа на ръката ми на главата на момченце, те трябва да кажат he, на момиченце нали, казват she. Така, докато изредя всички деца, след което направо го правя, казвам на дадено дете, да речем, нали, да такова, да мине по главичките на децата или пък, нали, не всичките, нали, които деца си изберете, обикновено изберат другарчетата си, така, с които така се имат. Нали, така няколко, нали, минутки. И след което вече за завършек на урока съм избрала едно табата Animals, пак едно раздвижващо, нали, понеже много неща сме взели, нали, 2 нови неща сме взели в часа, решавам да ги компенсирам с едно такова табата Workout for Kids, виждате, табата Songs, и сега да видим тук какво имаме. Ето сега тук е една мадама, която показва някакви пози на животни и съответно те изпълняват, нали, ето тук сега е Caterpillar, ето даже има
животни, които, нали, всъщност не сме изучавали, но, нали, ние си ги правим, аз им казвам, нали, ето крап имате тук, така, ето и фламинго ли е, какво е? Тъй ето dog paddle, нали, няма лошо в това, баконец пак, тъй, да го правят, ето кенгуру и така нататък. Ами, колеги, това е от урок номер 9. Ако съдържанието, което публикувам, ви допада и е в ваша полза, така ще се радвам да се абонирате за канала, да споделите вашите идеи в коментарите и до нови срещи с урок номер 10.